Обичам зимата, която изненадва. На край света си, сам, под снежна пряспа, без хляб и без вода. А що е телефон? И между рой снежинки бледото ти съществуване минава, като филм през очите. Точно както и вятърът. И виждаш колко си безсилен и драпаш, за да оцелееш. И виждаш, че си нищо. Булдозер рине, дозарива, влак закъсва, но чудо! Ражда си дете в снега. Салют за него. Животът си тече. Измъкнат от прегръдката на зимата, благодариш на Бог, че пак ще страдаш. И е безсмислено да викаш, защото нищо няма да се промени. Пора за тока и водата, а за хляба? Душата ме боли, о Господи! Душата ми снегът натрупа спомени и мъничко ме промени. Обичам зимата, битакът на открито си отиде. Студено му е и може би ще влезе някъде на топло. Защо ли не в гримьорните на театъра? Страната е битак. И гледам пак на малкия екран пореден сериал, поредна стачка, Сан Ремо, номинации за телевизия София. Животът си тече в една посока. А снегът засипа и душите ми. Дали така не ни е по-добре? Обичам зимата, която си отива. Ще спре снегът, ще дойде кишата и нека шоуто да продължи.